Меню. Раци, пътпъдъци с трюфели, десерт Аляска. Какво надушвам, мистер Пибоди? Нищо важно. Раци с кункасе от маракуя и босилек, пътпъдъци с трюфели и хвойна и десерт Аляска. Ека, някакъв повод ли има днес? Може да се каже. Нямам рожден ден. Не. И вие нямате рожден ден. Правилно. Не е денят на бащата, нали? Не е този ден. Пак ли ще идва президентът? Не. Кой ще идва у дома? Ще ти кажа, че ако тази вечеря е успешна, историята с ухапването ще е минало. Питърсън, добре дошли. Същинско куче. О, Няма нищо, но предпочитам начетено куче. колко забавно, нали е забавно? Той рядко се смее. Много се радваме, че се отзовахте така бързо. Нали, Шърман? Нали, Шърман? Да, и ми е интересно какво точно става. Поздрави Пени, Шърман. Здравей, Пени. Здравей, Шърман. Защо не покажеш на Пени колекцията си от минерали? Мисля, че ще се възхити от новите ти геоди. Хайде. Много се радвам, че приехте поканата ми. Така децата ще могат да се сдобрят преди да дойде Грания. Не знаеш по кого лаш, господине. Всъщност, ако не беше папи, вече да съм те осъдил. Ще ти кажа, Пибоди, че става ли дума за дъщеря ми, няма нищо по-важно. Ало? Да, ще участвам в анкета. Всичко ли върви по вода? Защо не ми казахте, че тя ще идва? За да не те тревожа. Добре, не исках да негодуваш. Благодаря за откровеността. Моля, Не знам какво очаквате да правим с нея. Тя ме мрази. сподели интересите си. Разкажи и някой анекдот. Мистер Пибоди, и аз я мразя. Шърман, всяко велико приятелство започва с конфликт и еволюира в нещо добро. Бон шанс! Постарай се. Не й казвай за отдавна. Не си го и помисля. Пибоди, това беше възхитително. Пол, нали беше чудесно? Падам си по рок-н-рола. Имах предвид фламенко. Гайди. Диджириду. Цитра. Барабани. Тромбон. Силофон. Тарамбука. Калиопе. Обой. Пиколо. Туба. Гитара. Свирка. Йодери. Гърди-гърди. Окарина. Хармоника. Мисля, че беше чудесно, но е загуба на време. Взимай Пени и да си ходи. Добре ли си, Пол? Нищо няма. Поли го, като се напрегне. Пол, ако позволиш, Да ме пипай, Пибоди. Назад. Трябва ли наместване? довери ми се, Пол. Аз съм лицензиран хиропрактор. Пибоди, чувствам се добре. Наистина се чувствам добре. Пибоди, ти си чудотец. Виж ме! Аз танцувам. Чуй, Пени, Зигмунд Фройд казва, че ако не харесваш някого, причината е, че ти напомня за нещо, което не харесваш от себе си. Ти пък какво знаеш за Фройд? Твърде много. Сигурно. Както си научил всичко това за Джордж Вашингтон, който учи от всяка онази череша. Глупости. Но е истина. Откъде знаеш? Знам го.
Прочете ли го някъде? Не, Във филм ли го видя? не, Геният татко ли ти каза? не. Откъде знаеш тогава, Шърман? От тебе. Той ми го каза. Кой ти го каза? Джордж Вашингтон. Джордж Вашингтон. Да. Лъжец. Не й казвай за отдавна. Нарича я отдавна. И къде сте ходили с нея? Не къде в нели, а кога? Добре, умнико, кога? 1965, 1776, 1620, 1492, 1215, четвърта. Може ли да се върне час назад? Що? Да се прибера да се престоя на бална и да пропусна тази тъпа вечеря. Мистер Пибоди казва, че не бива да пътуваш отдавна до време, което си съществувал. Защо? Ще станете двама. Да. Светът още не е готов. Вече я видя. Да се връщаме. Шегуваш ли се? Къде ще отидем сега? Мистер Пибоди каза, че не мога да я управлявам преди да порасна. За всичко ли слушаш, мистер Пибоди? Да, И какво те прави това, Шерман? послушен син. Не. Учи.